бързай. Тити, много си напред, Тити! Още се. Обръщам, бе! Тити! Дай реакция, реакция, Шиши! Може, Крис, добре. Може! Тити, айде дай вариант, Тити слез! Тити слез! Стой, стой! Тити скачвай! Стани, бегай, стани! Стани, бегай, стани! Сами! Защо идваш на крак, бе? Има открита топка, какво искаме от тебе? И ти тръгваш напред! Добре, Матео, ела на също. Ела тук при бек. Който е готов. Ето другите натам да клане. Вървай! Да, с вътре. Да, се спазва. Полуобърнат, Ковачев! Ковачев, полуобърнат! Деци, не бързай бе на тебе, сам си! Ай, свалия, Васе! Свалете я, бе! Свалия, стига бързо! Матео, връщай! Сия, Чарли към него не! Чарли, помогни му! Тъча! Ай, нареждай бързо! Ейкъс! Момчета, не сме концентрирани, Марте! Да сме готови, хайде концентрирай се! Пуснати сме! Не бързай, гледай, Матео! Марти, момчета, единия трябва да го е залепил. Тя бутай по-напред. Айде стъпи широко, тя откачвайте! Един да слезе между тях, ти те слез между тях, ти скачвай! Широко стъпи централните! Ти те слез между тях, бе! Ти слез, айде готов! Тя откачвай! Давай, бутай! Стой широко, Ковачев! Коц, айде качи широко, бе! Стой високо! Стой, бе, нашия топ! Коц, айде качи се още, бе! Качи се, бе! Ела на тъча! Кой те кара да бързаш, бе? Тити! Аре стига, бе! Имаш път. Ето, Абе, стига се, стопа, през човек даваш, бе! Данчо, тъча е тука, бе! Аре, успокой се! Мисли! През човек пас даваш и за страхотно си Русия! Не бързай! Почва, мачът ти не ти света напред! Търсиш Матео! Кой си отзад, Матео, е такова? Браво! Матео, дай назад! Коси оттам е Матео! Гледай! Само му казвай, ляво, дясно и говори! Добре, бий сега! Добре, Сиси! Браво! Добре! Бранди! Гледай, ако са двама, тук идват при вас, които идват двама. Ако са двама в центъра, тук на крилото не са. Това е отпусната работа! Няма да стане така, ако продължавате, казвам ви! Добре, Татър, браво, момче! Имате Боби! Не бързай! Не бързай! Гледай сега, гледай дясно, гледай дясно. Гледай се вътре.
ги, човек! Дай! Тиши! Дай, притисни! Тео! Качи се доблирай горе, бе! Ковачев! Ето! Тео! Качи се доблирай, не се върху нас! Качи горе! Прелива, да, има едно Ще ти играе да ме паза гърба! Той не бъде го бие! Няма отгоре с топка, ще се за гърба! Чакай, че се връщаш! Човека на вас. Страним. Да. Това сме го правили коляна. Първа Тео! Няма ли по-добре? Ето! Още! Добре. Тичаме като муки без глава. Стъпваш. Коси, бий! Бий! Малко повече комуникация трябва. Георгиев, говорихме нещо за владението на топката и спокойствие. Въртете я бързо и пратете я да добира да има пас отгоре. Ти си на центъра, фърне за гърба. Ами затова ти кам да му кажеш. Сега го извика, му подскажи, разбираш ли? Да добира фланка, да му да му дадеш. Като не тръгва, ти му кажи. Тук ела на отбита, Коце. Ела. Ето, по-напред. Към съдя, виж къде е съдя. Идеално. Ковачев, давай напред. Георгиев, ела на отбита, давай, Георгиев. Ковачев, давай. Добре. Ковачев, като няма никой, избутай напред. Вие не пазите никой, то няма. Избутай напред. Каза ли му? Не разберете се. Говориме нещо вътре, то не се случва. Ай, влез навътре. Танчо. Ковачев, отстъпете! Ето! Отстъпи, не може да играе с тебе! То не го убиеме, брат. Сам си гледай, Крис, бутай напред. Ковачев, ела широко, щом ти заседа. Отваряй широко, на тъча стъпай! Исман, влез навътре. Коце, давай. Ковачев, Пак сам. като трябва. Ти потежи се вътре, ти потежи се. Ти оставаш отпред. Танчо. Добре, защо през човека, Крис? Защо, бе? Добре, Крис, защо и ти идите през човека давате, бе? Това е лайката да дадеш през човек! Айде, давай, докато го няма! Давай, живот, Георгиев! Матео, стани! Давай! Матео! Върни! Това трябва да се покаже, човек! Георгиев, много лесно ни прехвърля топката, бе, дете! Това трябва да се случи, виж го няма, през бам! Това е всичко! Какво трябва да викам?
Няма на кът! Татър, отивай! Пащай хора, другите, ей! Стояне, човек! Айде малко комуникация, Тял! Видя ли го? За гърба това са, видя ли го? Емич, това е! Движение да има! С краката му я дай! Не ги бягай! Вижте! Дайте да играме! Като те се фаща за главата! Давайте ме, синове, съдята ви 4 човек се фаща за главата! Нико! Отивай да изпълняваш го! Чакай бегай! Не, двама. Христо, ти на втора! Не бъде да знаеш, тяло са ни на опита! Татър, ской си! Ской си! Матео, две крачки напред! Нико, много е висока! Дай хубаво, бе! Татър, какво стана? Настъпи го! Нищо ти няма, давай. Отиди навътре. Биди до Матео, бързо. Матео. Давай. Маска дъча. Наше. Чарли. Това не мога да е пас. Човека! Нико, как е по пространството? Добре, Бранди, издъвни се пак. Айде да поискаме! Татър! Много е лесно това! Идва дългата, ти си на пещи, ти не участваш, ти си е така! Тя минава и ти тогава реагираш! После само ти я прибира и матч се свършва! Да не бързай сега! Не бързай! Дишай! Браво, Джудо! Не влизай предварително! Ти не трябва да го залети и други да го подсигури! Сами, махни го това вратаря, бе! Яне, без ръце! Махни Без го ръце! вратаря, Стой бе! там! Браво, Динчев! Дай, би! Паско, Боби, спокойно! Отваряй! Боби, ти се! Дай ма! Добре, връщай! Дишай, почивай! Данчо, навътре!
Крис, дай напред, Крис, дай. Тя качвай, няма никой! Ако ще оставаш между тях, прати ги отиваш широко. Остане да я вземеш да я набуташ, Крис. Боби! Гев, не бързай, бе, това е Крис е върнал, тримаш ме сега! Гледай ляво, гледай ляво. Стига да не е казано всяка! Матео! Добре! Ама се Айде говорете веднага, бе! си! Веднага на гърба му! Косио, не го оставай! Там няма никой сега, излез! Стой! Тя качва, няма никой! Места вътре там. Върти, ако трябва само да е бързо! Да може да изпада от игра! Дай, мести, Крис, мести, между тях, мести, между мести. тях! Ето, Алекто, не може да не е тяхната линия! Между тях да я получиш вътре! Коце широко е, Коце! Коце! Супер, айде стъпи на линията, моля тебе! Ти си, виж, дублирал си фланга и си на розовата линия, стъпи на бялата! Дай ни широчина за пас навън! Защо влизаш? Двама, втора топка! Дай! Ковачев отстъпи, бе, поискаш, Мартине! Ковачев! Айде горе! Аре, бия, бе, татърче, бе, бия, бе! Бия! Ей, Ковачев! Топката в кого е, бе? В наш играч! Ти отстъпваш и не можеш вариант или ходиш напред! Татър! А защо ходиш напред? С кой да игра той? Ковачев! Ама кой те чака, с кой? татърче? Абе, стига се кой да отстъпи му, дай вариант да играе, бе! Не искаш да играеш, не да играй! Не се ми ходиш! Той си играч топката, той си ходи напред, Раша! Добре, стой! Анди, балата сте! Ради, си бейме 2 минути назад, Ради! Много бавно мислиме! Ми викни го! Викни го! Добре, стой, дайте го нам! Айде, бе! Чакай, чакай! Много е напред, много напред, давай! Виши си я търси! Татър, отстъпи! Виши, давай, отстъпай!
Добре, връщай. Нико! Стига бързахте, бе! Съмнисте, бе! Стига, бе! Освободите тази топка, играйте! На всяка топка прибързвате! То няма никой, ти я бързаш! Стига! Вътре говорихме нещо в този матч, какво искаме да има! Как да го има, като ти я бъркаш! Стига! Добре, дай. Добре, Бранди, точно така. Матео. Стой там! Дай, Вадия! Сам си, бе! Стъпай! Матео, дай! Амен, не моля да си я поемеш и да играеш пак. Не моля да си я поемеш. Близо, Брандане! Там! Там! Матео, гледай се сега! О, човек пред тебе гледай!
Връщай. Ето ти пие ми тук, Стой. никой не се пие, ти му да ти пушливо. Данчо, изпусти спайка. Може да въртиш. Тука и сега сам, тука и сам и сега. Постоянно на купеш ковачеве. Ане, може ли да се случва постоянно? Ане, пичели пространство! Кришия взема полупространство с пас вътре! Ако не може, пак я завърти, не бързай! Матео, давай. Покажи се пак да моля да завеш! Покажи се на моята пича! Ане, бутай сам изпаднала! Бутай, клача за кори вътре! Това не моля се случва! А трябва да гледам 20 минути ще роти! Трябва да гледам 20 минути ковачев със слабия си крак как е рита! Touch! Отвори хубаво, ако ще отваряш. Ай, влез навътре. Центриране, много е далече, Бранди. Не разбягай, седи. Преодолял се го! Още я бутни! На гърба му! Плача за гърба, на гърба му бутай! Браво, Тео! Пак! Сам! Нико, сам си дай яде! Нико! Дай яде! Как няма на кой, бе? Няма на кой! Широко, Чарли, виж къде си! Чарли! Чарли, виж къде играеш! Ти играеш на 20 метър, погледни! 40 метра не играят! Чарли! Чарли! 40 метра не играят, виж къде си! Ние не играем на фланга! Стига се набива вътре! Дай му вариант, Тео, стой вътре, дай му вариант, стой вътре! Стига се набива вътре, Чарли! Дай на позиция, бързо!
Айде, бе. Давай, бе, бе. Стой, Матео, стой! Централния гледай, Матео. Централния! На бялата! На бялата, Чали сте вътре! Чали, тръгни да! Сто чисто! Пеки, бе, мога! Добре, колко е малко топли, що не тръгваш, бе? Какво чакаш, бе? 20 номер. Чарли, кой се получава, какво чакаш? Чарли, какво чакаш, бе? Защо не тръгнеш, бе? Има 30 метра, какво чакаш? Стига си искал да я взимаш! Искай да я взимаш, ей там отпред! Ей там я взими, да вкараш гол! Стига си я взимал на центъра! Искал да я взима! Взими я там и вкарай гол! Я взимай в нашата врата! Паско, отворимо. Шиши, шест пред него е. Да не минава. Добре, Сетки, браво ти. Пранди. Дай не остава. Дай, взими. Давай. Пред него мини. Ти без фал. Ай напред те тъча. Василе. Бързай! Отични се леко! Малата е мята. Да ти спокойно! Да се напрягаш!